Хело, мили мои! Познайте какво ще правим днес. Точно така, ще си постригвам перуката, т.е. косата ми. Same shit. След страхотните ми решения няма как и трябва да си освежа малко косата, а тук вече се чуда дали са ми правилни решенията в живота. Ще ни трябва четка и гребен, защото с нещо трябва да я разрешим тази перука. Пръст с вода, защото виждала съм, че косата трябва да е мокра. И естествено, къде без ножици, нали с нещо трябва да се реже. Тук questionвам всичките си решения. Окей, това ще го видите още няколко пъти минимум във видеото. Сега не знам как точно да ви обясня как си разделям косата, но си представете 5 годишно се опитва се върже за детската градина. През средата до зад ушите. Това е предната секция, тъй като ще правим нещо от типа на лувкът, но не баш, защото аз съм на етаж. Имаме още 3 секции, горните 2 опашки, които виждате, и задната, която се води най-дългата, тя е от средата на ушите. Не знам как баш да ви го обясна, окей? Но да, след като мязаме на 5 годишно, което се е вързало само за детската градина, продължаваме нататък. Мокрим си косата, защото виждам, че това прави фризьорката ми. И тъй като ще я мокрим още известно време тази коса, защото не съм спиднала нищо в това видео, за да е най-дейка по-дълго, не да знам и аз защо, ще ви разкажа как стигнахме до това сама да се постригвам. Не, че не мога да отида на фризьор. Мога, но първо, че не ми се дават пари, а второ, че това е лесното решение. Аз нали обичам да си правя живота по-труден. Направих грешката, след като си боядисах косата от черно към червено, аз да използвам преса, нещо, което рядко правя. Тъй като косата ми среща изключително много трудности в този живот, нон-стоп боядисване и чудеси, и гледам поне топлинната обработка да е минимална. Ама този път не го направих и са си берем ядове. Паузираме за малко с историята и стигаме до кръц частта, където общо взето дърпаме напред и си избираме колко ще режем. Аз смятам да кръцна около 2-3 пръста, защото просто косата ми има нужда. Значи да знаете, че щом го качвам видеото, крайният резултат не е толкова зле. Продължаваме с историята. Както си бях казала, че аз преси няма да използвам, един прекрасен ден реших, че искам и аз да се накъдра. Фанах една стара маша, дето сигурно е набор на мене. И накрая съжалих, защото след половин час с опити да се накъдра, нищо не стана, а косата ми стана на олеле мамо. Общо взето се едно съм си тикнала главата в фритюрника и се е накъдрила като тея макароните. Изключително много съжалих, единственото, което по принцип правя на косата си е тук-таме да я изправя. Тук е момента да ви кажа, че аз не използвам изключително много продукти на косата си. Може да се каже, че аз съм low maintenance. Освен това да я боядисвам, тук-таме я ползвам некоя маска, което е изключително рядко. Предимно балсам, който е най-ефтиния, който ще намеря за може би 2-3 лева. И ползвам едно олио за коса, което е на Avon и ще се опитам някъде да го вкарам във видеото, може би в описанието. С този начин на поддръжка и с постригване сама, 4 месеца не ми се налагаше аз да ходя на фризьор и косата ми беше в идеално състояние. Сега стигаме до момента, дето филираме. Това, което направих, и просто хванах и на рандъм 2-3 секции от косата си и кръцах там да има, да не е безич. Професионални фризьори, моля ви се, не дейте да припадате, знам, методите ми са брутални. Не можем да кажем, че методите ми са чак толкова зле, защото имала съм доста похвали, че косата ми е в добро състояние, та явно правя нещо правилно. Какво? И аз не знам и не мога да ви го обясна, ама кръцам там и що го да изглежда добре, at the end of the day. За да не рискувам да замязам на палячо, все пак гледах и да не режа прекалено много, че ако се наложи да отида до фризьорката да оправи проблема. Тук да, с гребена трябваше да издърпам каквото падна като косата, той пазета се заплете, тотал ще какво да ви кажа. Не ми е за първи път да се постригвам сама, но обикновено това, което правя е връзвам се на 2 опашки ниско-долу и режа в краищата сам, което обаче не ми върши работа, защото съм на етажи. Сега реших да си поддържам етажите, видиш ли. Тук приключих с кръцането. Имайте на предвид, че аз се вода с къдрава коса, но абсолютно никога не съм си поддържала кадриците и не смятам и да го правя. Разресвам косата с четката, която по принцип е за отплитане и за мокра коса. Взех я от Lidl за може би 3,50. И сега предстои ви може би около 2 минути аз как брутално си развръзвам косата, тъй че don't judge me, окей? Продължаваме нататък. Преди нещата тръгнаха надолу в момента, в който тръгнах да пипам пресата. След всичките тези процедури да стигна до червеното, косата ми беше изключително чувствителна и не прецених факта, че може би не трябва да се изправям косата или да я къдра. Това си е изцяло моя грешка и тук аз съм си забой. Но може да видите реално колко косата ми е израснала за буквално 1 месец. Това са сантиметър и половина израснала коса, което ми дава свобода аз да изрежа една идейка повече, защото тя ще порасне обратно.
Но за да се запази дължината и за да е здрава, е хубаво да я постригвам, защото иначе се накъсва по краищата, аз това не го искам. Та след като си развържа косата, ще получите кадри на горе-долу как изглежда, преди да я барна малко, нали, да видите общо дето как изглежда. Що годе стилизирана или в случая изправена. Да, изправих си косата отново. Okay, don't judge me. Но този път беше с другата по-леката преса. И да, косата ми е мазна, защото исках първо да я пострижа преди да влезна си изкъпа. Тук вече сме се постригали, ето колко свалихме, което не е толкова много at the end of the day. Хайде да стилизираме. И ето ни, след като вече сме сложили малко от олиото, за което ви казах, че ще е в описанието, и сме я дръпнали с по-леката преса. Изглежда жива, бляскава. Ето ви отзад, но ще добавя снимка, за да може да видите по-добре. Чакам да чуя вашето мнение, ако искате да го споделите, и това е от мен. Ще се видим пак. Бай-бай!